Здравейте, аз съм Майя Костадинова, ето и темите в петък, 18 септември. България не иска буферна зона на наша територия, заяви външният ни министър. За бежанския поток и правото на армията да използва оръжие по границата говорим с бившия министър на отбраната Ангел Найденов. За напрежението между реформаторите и ултиматума на Радан Кънев за излизане от коалицията, говори Цветан Цветанов. Кой е човекът с индианските пера от празника на София? Интервю с Николай Гац в студиото на Денят на живо. Хърватия затвори 7 от 8-те гранични пункта със Сърбия след огромния наплив на бежанци към страната, предаде BBC. Властите в Загреб казаха, че нямат избор след като близо 12 000 души са влезли в страната ден след като Унгария затвори границата си със Сърбия. Виктор Орбан обяви, че вече е започнало изграждането на ограда по границата с Хърватия. Словения снощи е спряла влак с мигранти и го е върнала също към Хърватия. След решението българската страна да изпрати до 1000 военни по южната ни граница. Страната ни може да се каже, че има план за справяне с бежанския поток. В Турция мигрантите все още не проявяват сериозен интерес към страната ни, поне към днешна дата. Да очакваме ли натиск през почивните дни? Бившият министър на отбраната Ангел Найденов е при нас. Добър вечер, господин Найденов. Здравейте. Избързахме ли малко, като решихме да изпратим военни по границата ни? Първо 50, после до 1000. Всъщност, нека да подчертаем, че това не е първият случай, в който се използват военнослужащи, за да бъдат подпомогнати усилията на Министерството на вътрешните работи за охрана и защита на границата. Така или иначе и преди тази първа група от 50 военнослужащи имаше военнослужащи, които подпомагаха логистично, включително, разбира се, с транспорт, граничните патрули на Министерството на вътрешните работи. А едва ли е необходимо да припомням отново на вашите зрители, че именно инженерните части на българската армия изградиха първите 33 км от защитното възпрепятстващо съоръжение по границата ни с Турция. Аз съм имал възможност нееднократно да подчертая, че няма конституционни или законови пречки за използването на армейски части, които обаче, обърнете внимание, да подпомогнат усилията на Министерството на вътрешните работи, чиято е основната отговорност по охраната и защитата на границата. В случая говорим за участие на българските военнослужащи, вероятно в съвместни патрули, където те няма да играят първостепенна роля. Давам си сметка, че тази картина, която се рисува за участие на армейски части, военнослужащи с тяхното лично оръжие, вероятно предизвиква негативни емоции или представа в съзнанието на някой, но вярвайте ми, тази картина на наредени през метър военнослужащи с заредено оръжие, готови да стрелят на месо, трябва по-бързо да бъде изчистена от тяхното съзнание. Не за това става дума. Имат ли право да използват оръжие? С какво въоръжение ще бъдат военните? Поначало имат право да използват оръжие. В случая обаче разбирам, че изрично е издадена заповед да не се използва личното оръжие на военнослужащи. Но те се пак ще го носят в себе си. Разбира се, те затова са и военнослужащи. За респект или? Поцелим. Основно за респект и, разбира се, за подпомагане на граничните патрули на МВР. Но, разбира се, трябва да си даваме сметка, че се изпитват трудности не само в България и в Гърция. Съответно и Турция и турските власти изпитват не по-малко затруднение. Дали изпитват затруднение от тези близо 2 милиона? Се опитват да спечелят и те някакви по-големи цели. Спомена се нееднократно, че Турция е недоволна от това, че Европа я критикува за борбата, военната битка с кюрдите. Така че очаква ли Турция да спре да праща мигранти, да ги пропуска, така вижте, да се каже, за сметка на друго? Ние сме заинтересовани от доброто си партньорство в този момент така, с турските власти. И наистина трябва да настояваме турските власти да полагат всички усилия за недопускане на бежанци или на чуждестранни граждани, независимо от техния статут, дали в случая става дума за икономически мигранти, да не идват по-близко до територията на България. В това число, разбира се, да бъдат предотвратени техните опити да минат нелегално на наша територия. Дали Турция има някакви други цели и търси
решение на други проблеми в момента, които има пред турските власти, това е друга тема, която не бих искал в момента да коментирам. Може би имате основания в подобни разсъждения. Може да имаме съмнения в това дали не се използват бежанците като едно допълнително помощно средство, за да се... За постигане на тези цели. За да се постигат в този случай целите, за които вие говорите, но това е тема, която изисква друг разговор. Със сигурност. Европейския съюз да колко силен е обаче, след като решиха за квотите, не единодушно, сега се готват да ги отменят. Какво се случва в Европейския съюз? Не знам дали в тази ситуация можем да използваме определението силен. Защото няма друг проблем, по който Европа да е била толкова разединена, да има толкова разнопосочни и толкова различни мнения. Това е по същество провал на Европейския съюз. Не само заради факта, че не може да се стигне до съгласие по отношение на задължителните квоти или пък да кажем по отношение на предложението да се задейства този механизъм автоматично по решение на Европейската комисия, ако и когато е необходимо, а и по редица други въпроси. Вижте, на изпитания са подложени не просто, а в момента дори вече се преразглеждат основополагащи принципи на Европейския съюз, какъвто е примерно принципа за свободното движение на хора и на стоки. Именно Шенген. Границите се затварят. Възстановява се граничния контрол. По същество това означава в този момент, хайде да не казваме смъртта на Шенген, но означава на практика стопирането, неговото отказ от прилагането на принципите на Шенген. Трябва ли да използваме момента и да искаме да станем член на Шенген, на шенгенското пространство? Трябва ли да го използваме? Или по-хубаво да Аз седим мирно? Не съм чул да сме се отказали от един своеобразен приоритет. Това е ясно, чисто дипломатически да е въпрос. Трябва ли да го поставим като условие? Трябва ли да го разиграем малко по-активно? Не мисля, че в този случай трябва да не бива да го използваме. Мисля си, че това никога не прави добро впечатление. Ако щете дори и в взаимоотношенията между хората да използваш един момент на слабо, за да търсиш постигането на някаква цел, си мисля, че е неуместно. Разбира се, понякога хората ще кажат, че в тези междудържавни отношения и чисто политически интереси има място ползването на едно подобно средство, но аз го намирам за неуместно. Виждаме, че страни като Гърция винаги успяват да постигнат своето. А вижте, не само Гърция, Румъния също го постави като условие, е. Но аз лично го намирам за неуместно. А и непотребно на този етап, не го казвате вие, но общите наблюдения са, че... Това е другата тема, за която споменах, че на практика в момента имаме отказ от прилагането на тези принципи. Същевременно, вижте, още едно от споразуменията, които доскоро изглеждаха като непоклатими, също са поставени под сериозна дискусия и изпитание. Това е Дъблинското споразумение, т.е. задължението бежанците да бъдат върнати в страната по първоначална регистрация. Става дума за първата страна на Европейския съюз. Тоест, наистина имаме в момента едно огромно изпитание за Европа. Тя към този момент не се справя. Силно се надявам, че на предстоящите заседания на Съвета на министрите на вътрешните работи или ако се проведе, а при всички случаи трябва да се проведе среща на върха в Европейския съюз, най-после ще бъдат изгладени противоречията и ще бъде намерено едно решение, което да ни доведе до една наистина координирана европейска стратегия като цялостно отношение към бежанците. Вижте, когато говорим за бежанците, нека си даваме сметка, че говорим за проблем не просто на днешния или на утрешния ден. Това е проблем на утрешните дни. Следователно, решението в този смисъл не може да бъде решение само единствено на една държава. То не може да бъде национално решение. То трябва да бъде наднационално, трябва да има координираност на тези усилия, за да има някакъв резултат. Впрочем, аз си мисля, че беше грешка. Призива за приемането на бежанци, независимо от техния брой, който прозвуча в европейски държави. Това е. Към нея са степен, критиките ви, това, тя казва, че... В някаква степен това беше своеобразно стимулиращо средство, което отключи на практика тази огромна вълна през последните седмици. Поправи се Германия, така че
вече реши да затвори част от границите си. Въпросът е обаче, че ето и днес имаме, т.е. късно снощие, отново полицай, който е прострелял мигрант в Берлин. Имаме днес гонка и в България. Какво се случва? Ще можем ли пък вътрешно политически да гарантираме сигурността си след тази голяма вълна? Нека си даваме сметка, че бежанците, пристигащи на територията на която и да е държава, идват с всички рискове, които носи присъствието на хора различни, като вероизповедание, като ценностна система, като поведение, като менталитет, като възпитание. Така че не могат да бъдат изключени тези чисто битови, криминални прояви и престъпления. Всъщност проблема с бежанската вълна има две страни. Едната страна е изпитанието за всяка една държава по отношение на своите собствени социални системи, които изпитват едно неимоверно натоварване. В това число, разбира се, слагам и България. И другото е на практика бежанската вълна, която идва с всички рискове и потенциални опасности по начина, по който те са дефинирани в съответните документи за сигурност, не само в българската стратегия за национална сигурност. Вижте, това са организирани мрежи за нелегален трафик на хора. Това е организирана престъпност. Това са потенциалните рискове от инфилтрирането, преминаването на хора, които са свързани с радикалните екстремистските групировки, т.е. терористични елементи, които биха могли да бъдат задействани на един по-късен етап. Така че трябва да си даваме сметка за това. Дайте да видим обаче. И не на последно място, разбира се, обаче трябва да си даваме сметка и за това, че става дума за хора, които са предприели пътуване на хиляди километри, стремящи се към своето оцеляване. Това не бива да го забравяме. Някой от тях обаче. Точно така. Да го имаме предвид. Бежанската вълна също има две страни. Едната страна са хората, които идват от зоните, в които се водят бойни действия. А другата страна са икономическите мигранти, които се стремят към по-добър живот и повече шансове. Впрочем, не съм сигурен в момента коя част доминира. Преобладава, да. Дали това не са чисто икономическите мигранти, предприели пътуването в търсенето на обетованата земя. И в Европа не са сигурни точно коя част преобладава. Става дума, че трябва да има един стриктен граничен контрол по отношение на регистрацията и изясняването на статута, съответно на мотивите. Трябва да има, но виждате, дори Гърция не им взима отпечатъци. Трябва да има. Въпрос е коя страна как го прави, Гърция, доколко съвестно изпълнява задълженията си. Гърция си дава сметка, че тогава, когато имате 500-600 хиляди човека на своя територия, много трудно може да осигурите чисто физически, много трудно може да осигурите персонал, който да осъществява тези действия. Това също е вярно, да. Така че също е трудно и установяването на техния происход. Много сте дипломатичен. Кажете как обаче осъществяваме охраната на границите си. Имам предвид случая с самолета руския, каквото разрешение за полет през нашата територия сме дали. Смятате ли, че допуснахме грешка? Премиера беше нападнат остро за това, че не изпълнява изискванията на НАТО и разрешава политика ембаргова държава. Общото в тези две теми са вероятно границите. Mm-hmm. Защото иначе те по своята природа са много, много различни. Вижте, говорим за различни събития, тогава, когато говорим за полетите на руски самолети. Дайте да ги уточним. Точно и ясно. В единия случай говорим за полет на самолет Ил-62 с декларирана цел на полета превоз на дипломатически персонал. Полет, който е бил разрешен, който очевидно е бил осъществен съобразно плана за полета, без да нарушава маршрута, който предварително е определен. Граждански или военен е бил самолета, който е извършил полета? Не мога да ви кажа. Това е информация, която трябва да даде Външно министерство. Те са тези, които издават разрешението. И за гражданските, и за военните полети, става така дума, ли? Става дума включително. Става дума за разрешен полет, по отношение на който не би следвало да се предприемат каквито и да е действия от страна на
бойната не авиация в случая или от структурите на противовъздушната отбрана. Аз за това вече нееднократно изразявам известно учудване около тази истерия, която се вихреше по отношение на полета, ако говорим за един и същи полет. А до този момент не се е появявала информация за друг полет, който да е Тоест, преди вас премиера е говорил именно за този полет. Ами, след като в това, което беше казано от министър-председателя и по-късно под една или друга форма, някаква степен опровергано от министъра на външните работи, ставаше дума за цел на полета превоз на дипломатически персонал. Говорим за този беше ясно полет. Заявено, че по отношение на този полет не е имало никакви основания да се изразяват. Ние сме дали разрешение обаче. Кога е дадено разрешението? Сега, когато самолетът е бил на българска територия или преди това? Дайте това да уточним, защото е важно. Кога е дадено разрешението? Нямам информация самолетът да е навлезнал в българското въздушно пространство без разрешение. Тоест, той е бил предварително разрешен и аз приемам, че има предварително разрешение. Възможно ли е полета вече да се е изпълнявал и близо до границите с България да е поискано разрешението или задължително разрешението се иска преди да излети самолет? Има ли пилот, който би направил подобен полет без разрешение? Трудно ми е да си представя започване на полет, за което няма разрешение. И чието съгласуване и издаване на разрешение да се прави в последния момент при приближаване на границите на която и да е държава. Следователно трябва да приемем, и аз така приемам, че полета е с предварително издадено разрешение. След като е било вероятно проучено каква е целта. Тогава за каква провокация говорим? След като има документи. За каква провокация говорим? Ако полета е извършен с предварително разрешение? Не мога да ви кажа какви са били основанията на българските власти или в този случай на министър-председателя да говори за провокация. Като министър на отбраната, колко пъти ви се е случвало, изобщо случвало ли ви се, бъдете честен обаче, да бъдат нарушавани нашите граници въздушни и да ескортирате чужди самолети, които прелитат без разрешение? Нямам случай като министър на отбраната на нарушаване на нашето въздушно пространство, което да е налагало използването на бойна авиация. Или съответно прилагането на принудителни мерки за изясняване или пък съответно ескортиране или принуждаване на съответното въздухоплавателно средство да кацне на българска територия. Какви други случаи обаче сте имал? Вие знаете... Ако не е използването на бойна авиация. Знаете прекрасно и нека да припомня, че аз имах възможност вече да направя изявление тогава като министър, че имаме принудително вдигане на бойната ни авиация, на изтребителните двойки от изтребителите МиГ-29, заради полети по зоната за въздушен суверенитет и съответно охраната на въздушното пространство в рамките на НАТО. Това бяха полети на руски самолети. И в този случай се налагаше да бъдат изпълнени съответните разпореждания на команден център, който не е националният команден център. За къде бяха? Нека да поясним, че тогава, когато става дума за военни полети, съответно заповедите се издават не от национален команден център. А тогава, когато става дума за граждански полети или за полети на неустановени летателни средства, за които се предполага, че са граждански, тогава вече имаме нарушаване на въздушното пространство, което предполага и съответно национално разпореждане. Откъде се взимат решенията, казахте, за военните? Не от националното звено, а откъде? И мисля, че това е достатъчно, което казах. Откъде се взимат, за да не е ясно? Кой взима решенията? Във всеки случай казах, че това не е националният команден център. Иначе, кой обаче носи отговорност? По отношение на националното разпореждане, заповедта се издава от министъра на отбраната. Има ясен текст в Закона за отбраната и въоръжените сили, че министъра на отбраната по предложение на началника на отбраната
издава разпореждане за използване на оръжие и бойни средства от българската армия и съответно... Длъжен ли е той да координира решенията си с министър-председателя? Да координира... Все пак министър-председателя, образно казано, му е началник, нали? Политически са решения. Нека пак да се върнем към текста на закона. Казано е, че министъра на отбраната уведомява министър-председателя и президента на страната за случаите, в които има използвано оръжие и бойни средства. Цитирам дословно закон. Просто уведомява. Вие какво направихте при случая, когато руските самолети бяха на границата? Вие лично ли взехте решението или все пак не, тогава, уведомихте министър-председателя? Тогава пак ви връщам към това, което казах като първа хипотеза. Не се взема решението. Разпорежданията не се издават от Националния команден център. Но не ми казвате от кого? Да не влизаме чак в такива детайли. Очевидно става дума, вие сама казвате, натовска държава сме. Възможно ли обаче, ако ние, защото влизаме в тази хипотеза и вече сме все по-близо до истината, ние когато сме дали разрешение за тези полети, за този полет с дипломатите, тогава да се задейства този център, за който говорите и да ни е помолил да прекратим полет. Тоест да не мине през наша територия. Не е възможно. Не е защото, защото аз никъде не видях да се изразява съмнение по отношение на целта на полета и съответно характера на товара. Поне такива бяха заявленията и изявленията на Министерството на външните работи. Дължни ли сме да уведомяваме този таен център, за който ни казвате при искане? Във втория случай, тогава когато говорим за отказаните разрешения за прилитане на руски военно-транспортни самолети, тогава бяха изразени, според външно министерство, обосновани съмнения за целта на полета и характера на товара. Тоест тогава сме уведомили. Нека да припомним на зрителите, че тогава бяха заявени полети за превоз на хуманитарна помощ. Съмненията бяха изразени по отношение на това дали е хуманитарна помощ или съответно оръжие. Нека веднага да кажа, че аз се опитах да изясня наистина какви са били аргументите, които да дават основание за подобен отказ. И в рамките на заседание на Комисията по отбрана питах министъра на отбраната, който говореше за данни, за информация, за анализи. Ако кажа нищо, вероятно ще бъде най-точно. Може би е класифицирана информация. Такава ли е всъщност? Нека да се изразя по този начин. Не получих убедителна информация, която да ме кара да мисля, че наистина е имало обосновани съмнения. Всъщност, вече казах, от обосновани съмнения е останало само съмнение. Възможно ли да е класифицирана тази информация? Източниците ни? Не, вижте, няма как да бъде класифицирана за народните представители в Комисията по отбрана. Mm-hmm. Ако имаше такава информация, аз щях да кажа, че е имало достатъчно основание да се откаже полет. Ето аз казвам, че се съмнявам в съдържателната страна, всъщност сериозността на аргументите за отказ на тези полети. Добре, изяснихме тези чисто. Понеже стана дума за провокация, знаете ли, аз се връщам към тази част на вашето разсъждение, на вашия въпрос. Аз не мисля, че в случая руската страна би си позволила да търси провокация по отношение на България. Нека си даваме сметка, че има няколко случая, в които ролята на Русия не бива да бъде и не може да бъде игнорирана. Но по ваше време се е случила подобна провокация. Руски самолети са били на границата с нашето въздушно пространство. Говорим за границата на зоната, която е определена за охрана от страна на България като зона за въздушен суверенитет в рамките на НАТО. Не говорим за границата на нашето въздушно пространство. И нямаме нарушаване, а имаме полети по тази граница, което предизвикваше реакцията на командния център, който издаваше съответните разпореждания. Впрочем, това бяха полети, които бяха осъществявани по цялата зона на тази граница, като започвате от Турция, минете през България и стигнете до Румъния. Ясно. Но това е друга ситуация. Само да подчертая, че според мен ситуацията в момента в Сирия предполага едно
търсене на съвместните усилия на САЩ, на Русия, разбира се, НАТО и Европейски съюз, в търсенето на решение на проблема с няколкото войни, които се водят на територията на Сирия. В този смисъл, вероятно, руската страна е търсила по-сигурната зона, в която да осъществи прелитането на тези самолети. Не да прави провокации. В случая става дума за полети над България, над Гърция и съответно достигането до Сирия, а не да прави провокация, както отбелязвате. Разбрах ви, не ни остана време за чисто политическите теми, но за тях обещайте, че ще дойдете скоро пак, за да говорим. Скоро, ако имате предвид след местните избори. След местните избори, очевидно, за да направим тук отчета. А иначе лидерът на ДСБ Радан Кънев заплаши, че ще излезе от коалицията и партията си, ако има отстъпление от постигнатите споразумения за промени в Конституцията. Повод за думите му стана обявеното пред Канал 3 и денят на живо намерение на лидера на АБВ Георги Първанов да не подкрепят конституционните промени на първо четене. Поредният ултиматум от страна на Кънев предизвика и реакцията на Цветан Цветанов, който е председател на парламентарната група на ГЕРБ. По думите му няма нужда да се придават излишни важности с подобни изказвания. Цветанов коментира още бежанската криза и изборите пред Наделина Анева. Вижте какво каза. Смятате ли, че вътрешния министър трябва да даде разпореждане за спиране на бежанците, ако дойдат хиляди към нашите граници? Разбира се, че това е тема, която вълнува цяла Европа. И бежанската вълна може да бъде спряна единствено само когато бъде решен конфликта в Сирия и в Близки изток. Докато там тлеят тези бойни действия, повярвайте, това са хора, които действително търсят някаква възможност да оцелеят и разбира се да се погрижат както за техните деца и за самите тези родители, които бягат. Но в Унгария пуснаха сълзотворен газ. Вие бихте ли взел такова решение, ако дойдат хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди? Аз смятам, че сълзотворният газ не може да спре бежанската вълна. И всички тези действия или това насилие, което би могло да се получи, може само да остави една трайна следа в съзнанието на тези деца, които бягат заедно с техните родители от смъртта. И когато ги посрещаш по този начин, смятам, че действително има огромен проблем. Виждате в момента, че Европа демографски може би ще бъде променена. Защото с тази бежанска вълна се поставят основите на едно друго разбиране за европейски ценности, за солидарност. И виждате, че в момента не всички държави от Европейския съюз са склонни да участват в това преразпределение. И тук говорим само за 160 хиляди бежанци. А нека да припомним, че в Турция в момента има около 2 милиона. А се говори, че потенциално 100 милиона могат да се преместят към Европа. И другото, което е, че в Гърция в момента има около 1 милион. Което означава, че ние реално на границата на Европейския съюз имаме около 3 милиона, които в момента могат да тръгнат към вътрешността на Европа. И това, разбира се, е огромен проблем. За това трябва да има геополитическо решение, в което да участват както Европа, така също Съединените щати и да се търси и конструктивния диалог и с Русия, защото няма как да решим този проблем, ако не бъдат обединени всички усилия на всички държави, на всички тези, които искат действително мирът да бъде водещ за решаването на конфликтите и да създадем тази среда на живот, която да гарантира, че тези хора няма да бъдат под тази заплаха, която са в момента. Геополитическото решение обаче се бави. Министър Румяна Бъчварова няма друг избор, освен да каже, че ние трябва да ги приемем и трябва да ги регистрираме на нашата територия. Струва ми се обаче, че парламента и групите тук стоят малко встрани от този процес. Оставили сте вътрешния министър сам да се оправя с тази ситуация. Ако влязат 10, 20 или 50 хиляди, какво ще правим тогава? Не знам дали сте проследили вчерашното изслушване на вицепремиера и министър на вътрешните работи Румяна Бъчварова във вътрешната комисия. То беше закрито, нали? То беше закрито и основната тема беше точно бежанския проблем и потенциалната заплаха за увеличаване на бежанската вълна към България. Тук обаче е много важно да знаем и друго. Добрите, добросъседски отношения с съседните държави. Защото по
понеже дадохте за пример българския парламент, нека да си припомним, че много бяха политиците в българския парламент, които говориха много агресивно към съседна Турция и говориха с притеснение за това, което се случва в Гърция. То все още ги има тези политици, все още говорят. За това днес и за Европа като цяло, не само за България, в голямата си част ключа от неувеличаването на тази беженска вълна е в правителството на Турция. Защото Турция в момента с 2 милиона беженци за последните години, доколкото имаме информация, са осигурили финансов ресурс около 5 милиарда долара. Европейският съюз е дал 300 милиона евро. Сами разбирате колко е ресурса, който се осигурява и точно за това притесненията, които има за България, е, че това би могло действително да създаде както социално напрежение, така също и търсене и увеличаване на разходите, които трябва да бъдат направени, за да можеш действително да осигуриш една среда, която няма да провокира увеличаването на криминогенния фактор. И понеже казахте за регистрирането на тези бежанци, аз мога да кажа, че това е съгласно Дъблинското споразумение. И всяко едно лице, което влиза на територията на Европейския съюз от външна граница, по този начин, той се регистрира в Евродак системата. И това всъщност в момента е част от мерките, които трябва да бъдат предприети. Но когато сме първа страна, която ги регистрирате, трябва да останат тук. И дори да отидат в Западна Европа, тя може да ни ги върне. Ние можем ли да регистрираме 50 или 100 хиляди? Вие видяхте каква беше политиката и позицията на Германия. Защото в Германия за миналата година има влезли над 250 хиляди. Германия не ги върна към държавите, от които се влезли. Германия тази година ще приеме при прогноза 400 хиляди. Сега вече отиват на 800, а вече се говори за над 1 милион. И в момента за това разпределение, което трябва да бъде направено, този бежански поток от 160 хиляди бежанци, говориме за сега действащите процеси, които течат в момента. Юнкер, спомняте ли си какво каза? Европа не може да приеме цялата световна мизерия. Това как ви случи? Ами разбира се, че Европа не може да приеме абсолютно всички, които искат да останат в нея. Защото все пак Европа има определен капацитет, има икономика, която може да компенсира със съответните социални фондове и програми, които могат да бъдат реализирани както в държавите от Европейския съюз, така също и с цялостна европейска политика. Но, пак казвам, трябва да има действително решаване на проблема в Близкия изток. И когато се реши конфликта в Сирия, когато имаме отново процеси, които могат да гарантират обществените и политическите процеси, че са нормални, тогава ще даде възможност голяма част от тези хора да се върнат по родните си места и, разбира се, да се очертае една по-добра перспектива, както за държавата, така също и за региона. Кажете ми сега, на 23-ти ще внесете ли за гласуване на първо четене конституционните поправки, след като Георги Първанов каза пред канал 3, че АБВ няма да даде тези 3 гласа, за да има гласували 180 депутати? На 23-ти първа точка в седмичната програма ще бъде гледането на конституционните промени на първо четене. Ще направим опит да съберем 180 гласа. Ако не успеем, аз смятам, че поне 160 са гарантирани, което отново дава възможност да влезем в хипотезата в предстоящите месеци, да комуникираме с абсолютно всички, да търсим политическия консенсус, за да можем действително да осъществим едни реформи с едни конституционни промени, които действително са полезни за съдебната реформа. Това е като провал на кого ще се запише, в чий тефтер? Ами, смятам, че когато поемаме ангажименти за подкрепа и когато са събрани 180 подписа, разбира се, че тези, които не положат подписите си, те трябва да кажат защо го правят. Доколкото разбирам, всеки има своят политически аргумент. Но сами разбирате, че ако това е принципното политическо решение на АБВ, ние не би трябвало да влизаме в някакви крайности, за да можем да провокираме някакво напрежение относно гласуването за Конституцията. Аз мога да кажа, че когато трябваше да съберем 180 подписа,
Тогава мисля, че Георги Първанов показа действително едно държавническо поведение и той даде пълна гаранция, че един, двама или трима, както в случая се получи тогава, те бяха осигурени и това беше взето политическо решение с тежката решаваща дума на Георги Първанов. Надявам се, че би могло също да погледне малко по-концептуално целият този въпрос и ако постигнем до някакъв действително политически взимен компромис с приемането на тезата, че това гласуване с осигуряването на тези 180 гласа ще даде действително една по-голяма тежест на тези конституционни промени, аз вярвам, че би могло да се получи някакъв подобен политически обрат, който не трябва да се възприема като някакво отстъпление, а просто като едно разумно държавническо поведение. Патриоти и реформатори номинират свои представители за Конституционния съд. Възможно ли е пак да се скарате в коалицията? Може би АБВ ще предложат свой човек? Ние сме категорични с подкрепата си за Константин Пенчев. Мога да кажа, че цялата парламентарна група спонтанно даде подкрепата си, когато беше лансирано това име при обсъжданията, защото направихме едно заседание на парламентарната група, на което аз казах, че реформаторския блок в лицето на Радан Кънев предлага Екатерина Михайлова. Имаше доста така неодобрение от страна на депутатите от парламентарната група и когато казах, че да, от нашата група и когато казах, че нали, можем да обсъждаме вариант за Константин Пенчев или за който друг те предложат, бихме могли да го обсъждаме в група, спонтанно всички застанаха в подкрепа за Константин Пенчев и смятам, че реформаторския блок биха застанали зад кандидатурата на Константин Пенчев, ако са били искрени в намеренията си и в мотивите, които отстояваха при номинацията му за омбудсман от страна на реформаторския блок. Появи се някъде името на бившия вътрешен министър Веселин Вучков, който се очаква да бъде лансиран от президентската квота. Вие ли помолихте Плевнелиев за това име и дали изобщо ще бъде лансиран? По принцип Веселин Вучков беше една от обсъжданите възможни номинации. Разбира се, че решението, което взима президента, той е абсолютно в правото си да вземе своето решение както от страна на президентската институция, така също и той лично да има тежката дума. Така че в тази посока президента Плевнелиев е сметнал, че на този етап тази кандидатура не може да бъде предложена от президентската институция, но мога да кажа, че Веселин Вучков има необходимите качества. Знаете, че той преподава наказателен процес. Той е изключително академичен и смятам, че в такава институция, каквато е Конституционния съд, подобни хора с подобни качества и подобен профил имат място. И аз съм убеден, че рано или късно това може да бъде една силна кандидатура при следващи смени на конституционните съди, които предстоят да се осъществят през предстоящите години. Вие сте председател на предизборния щаб на политическа партия ГЕРБ и се готвите за 10-та поредна победа, може би и за 10-ти часовник, който да получите от Бойко Борисов. Не си ли поставяте твърде амбициозни цели да вземете повечето места в местната власт? Защо ви е всичко това? Няма ли да ви обвинят, че преяждате с власт? Аз смятам, че оценката за работата на нашите кметове до сега и оценката на качествата на кандидатите, които издигаме за общини, където искаме да промениме сегашното статукво, българските избиратели са тези, които преценяват как да гласуват и кого да назначат за тези позиции. Мога да заявя, че партия ГЕРБ постига тези победи, но не е като самоцел да постигнеш определена победа. Това е голям ангажимент, голяма отговорност и паралелно с това, това е доказателство, че в тези 9 години, тези 9 победи, които имаме към настоящия момент, ние сме получили оценката на обществото, за да може действително да направим тези политики, които обществото ги възприема като добри. И затова и слогана на нашата кампания видими резултати, защото имаме кметове, които вече имат втори управленски мандат, който приключват в местната власт. Видимите резултати, просто те са много ясно очертаващи какво сме направили и какво правим. Господин Цветанов, ГЕРБ в момента има 14 областни кмета, а сега си поставяте за цел между 16 и 18 области да вземете. Ще атакувате червени крепости. За кои имате най-силни, най-големи шансове?
Аз казах минималните числа, които си поставяме като цел в националния предизборен щаб. До момента имаме 94 кмета. Искаме да бъдат над 100. Аз съм убеден, че те ще бъдат доста над 100. Искаме да имаме над 16-18 областни центрове. И тук мога да кажа, че Търговище, Разград, Шумен, Ловеч, Хасково, Монтана, Враца, Видин, Кърджали. Това са райони, които искаме под една или друга форма ние да покажем качествата на нашите кандидати и хората да осъзнаят важността от това, което искаме да направим като политики. Има една теза. Ако ГЕРБ вземе поне 100 или повече кметски кресла, и то в големите градове, където живеят 2/3 и повече от 2/3 от населението, ще се опитате да предизвикате предсрочни избори след местните. Мислите ли в тази посока? Не мислим, защото ние сме достатъчно национално отговорни като поведение. Ако мислехме по този начин, знаете, че само преди година можеше да предизвикаме предсрочните парламентарни избори от невъзможността да съставим правителство. И ако си спомняте това, което каза премиера Борисов, когато се водеха консултациите с партиите и да търсим възможност да съставим едно стабилно правителство, тогава всъщност премиера Борисов каза следното. Съставяме правителство на база на компромисите. Но ние знаем, че това под една или друга форма ще е малко неудовлетворяващо за членовете на партията, но ние трябва да сложим националните интереси на първо място. Как разбирате думите на премиера, че местните избори трябва да препотвърдят стабилността на коалицията и тези на места, че след местните избори е нужна нова формула на властта? Разбира се, че премиера е прав, защото ако ГЕРБ има 60 или 70 кмета, това означава, че няма как да говорим за стабилно правителство и за стабилно управление. Затова ГЕРБ участва самостоятелно и в общо 265 общини. В 248 ние ще издигнеме собствени кандидати, което означава, че ние ще можем действително да отчетем реални резултати и разбира се, всяка една от политическите формати ще отчете своите резултати от изборите. И мога да кажа, че ГЕРБ ще покаже действително способност да участва в едно стабилно управление с тази обществена подкрепа, която ще получим за кметовете и за общинските съвети на ГЕРБ, за общинските съветници на ГЕРБ. Но как ще се препотвърди тежестта? Ще се предоговаря ли тежестта на реформаторския блок в тази коалиция? Ще се намали ли бройката на министрите? Аз смятам, че тези избори ще бъдат и едно отрезвяване на всички политически формации, както тези, които участваме в формирането на парламентарното мнозинство, така също и на тези, които са в опозицията. И съм убеден, че с един такъв резултат и с една убедителна победа на ГЕРБ ще можем действително да усъвършенстваме и да нормализираме в една по-конструктивна роля разговорите, които се водят между парламентарните групи в сегашния парламент. Хайде сега това да ми го преведете, да усъвършенстваме в една по-конструктивна роля. Какво се крие конкретно за тези думи? Ами да можем да бъдем действително обективни в тежестта на всеки един, който участва в управлението и да можем действително да говорим национално отговорно и да не залитаме в едната или другата посока, обслужвайки или възползвайки се на някой от това, че е част от сегашното управление. Ще имате голяма битка с реформаторите в Пловдив. И прогнозите са, че на балотажа ще отидат Иван Тотев и може би представителя на БСП, Гергов. Очаквате ли подкрепа от реформаторите? В Пловдив реформаторския блок ще играе доста агресивно. Спрямо Иван Тотев, който направи много за града и направи това, което всъщност беше мечтата на пловдивчани. Пловдив да си спечели така силната роля в правенето на силните местни политики. Знаете, че Пловдив ще бъде домакин 2019 година на Европейска столица на културата. С реформаторския блок ще имаме тежък сблъсък във Варна.
и всъщност те ще го провокират. Не ние, защото ние никога не участваме в кампания по този начин. Ние участваме винаги в кампания да представим това, което правим и това, което бихме направили, ако ни се гласува доверие за следващ мандат. Също така ще имаме тежък сблъсък с реформаторския блок в Хасково, защото не мога да приема, че това е нормалният модел за управление. Мандат ще е много тежък сблъсък. В Монтана по същия начин. Аз съм убеден, че някъде, може би реформаторите ще преминат леко границата на невъзможността след това да си говорим на местно ниво. Но в никакъв случай не трябва да разваляме сегашната конструкция на управление, която дава тази стабилност, която както обществото, но така също и Европа очаква. Защото днес, ако България влезе в някаква политическа криза след местните избори, не ни чака нищо добро. Денят на София премина под шапката с индиански пера на Николай Гацев, бивш общински съветник от СДС, стана гвоздеят на тържествата. Защо политикът реши да се появи с нея? Отговорът лично от него след минута. Останете с нас.